Това е най-голямата лъжа, която виждам всеки ден, че почти нищо не ям. Когато почнем да си говорим, излиза съвсем друго. Сутрин нещо малко, после с кафето нещо, после още нещо на крак, после пак нещо и така цял ден. Реално не спираш да ядеш. И накрая идва това подуване, тежест, килограмите нагоре и въпросът: как така, като нищо не ям? Истината е не от едно хранене. Просто тялото ти няма как да се справи с това, което му даваш. И аз съм била там. Мислих, че ям малко, а всъщност ядях постоянно. И когато спрях да прелапвам, тогава видях разликата. Ако се разпознаваш в това, не е нужно да ядеш по-малко. Нужно е да спреш да ядеш постоянно. Ако искаш да ти разкажа как да започнеш, виж линка под видеото.